За мен е удоволствие сега да предоставя думата на Красимир Янков, областен председател на БСП. Добър вечер, здравейте, другарки и другари, уважаеми гости. Удоволствие за мен да приветствам и живеещите от Варна, които са уважили в днешното откриване и от областта. Другарки и другари, не забравяйте, че тези избори, които предстоят на 12 май, са предсрочни. Хората свалиха правителството на Бойко Борисов. Това, което се опитват в момента в ГЕРБ да внушат, да обяснят, че с оставката Бойко Борисов е запазил гражданския мир, беше платено с цената на живи факти, мизерстващи и отчаяни хора. Ние, членовете на Българската социалистическа партия, симпатизанти, поддръжници, имаме ангажимент към хората, живеещи в България. Затова имаме всеобхватна програма за управление, отворена, отговорна, включително и с обявен бъдещ министър-председател в лицето на господин Орешарски. Нашия ангажимент на всички нас, които сме в залата, на тези, които нямаха възможност да дойдат, е тази програма да стигне до максимален брой хора. Призоваваме да разговаряте с близките си, с приятелите си, с хората, които срещате ежедневно. Разяснете ги, убедете ги, че единствената възможна алтернатива на разрухата, на кризата, в която се намира България, е Българската социалистическа партия.